е така файн, че доле е пък като хода оригиналните търки на бачки, това са телевизията. Е, гледай, гледай. Виж. Знаеш как да. Се хваташе преди? Значи няма е, така, нищо. Е така като го разлюля и си е баба майка. Е ти е, ето. Да взема по-твърни тампони, а? Той няма нищо против. Ама 6, ти си сложил 6 тампона там. Не 6, 8 е сложил.